Колко ми е лошо, Фифо. Искам още. Няма повече за тебе, котка. А в цветното ти гръбче няма ли нещо интересно? Нищо няма. Абстинентен парцал такъв. Ох, а откъде ще си намеря дозата сега? Не знам, котка, ма имаме по-големи проблеми. Аз искам да знам какво е станало с силикона в ушите на футболиста. Други проблеми нямаме. Опа! Казах ли ти? И сега? Да видим какво има да ни каже. Той защо мълчи и само ходи напред-назад? Опитва се да спечели психологическата битка. Фифо, не ти ли се струва, че преиграваш малко? Обърни се и го гледай в очите. Нека разбере, че сме равни. И сега какво? Продължаваме боя. Фифо, а ти не можеш ли сам да измислиш някоя интересна клюка? Не, за това трябваше да ги готвя. Чакай малко, май се връща. Това е самопризнание, да подписваме. И докъде ни докара твоята психологическа война? Трай парцал, ти си виновен за всичко. Оф, тук ми е скучно. Не си представях пребиваването в затвора по този начин.